Разговаряме с Паска Тарандова, изпълнителен директор на Фондация Глобални библиотеки, която организира Националния форум Библиотеките днес. Тази година той се проведе за втори път. Каква беше идеята за създаването на този форум? Какви бяха целите, които си поставихте? Като цяло, фондацията има за цел да подпомага развитието на библиотеките и за да може да бъдат те в партньорство, да знаят какво се случва. Такива национални срещи са изключително важни, на които от една страна те да споделят успехите си и проблемите си. От друга страна, ние като организация имаме възможност да им покажем и какви са тенденциите, в каква посока трябва да мислят. И затова с тази тридневна доста разнообразна програма, в която имаше и презентации, имаше и обучения, ние се надяваме да сме ги заредили с нужните идеи. Следващата година те да направят всички онези необходими действия, така че да работим повече за това библиотеките да бъдат част от устойчивото развитие на нашето общество. Като една от основните теми на лекциите ми се стори промяната на имиджа на библиотеките, като не просто места за четене, а места, които подпомагат културното, социалното развитие. Какви според вас пречките в съзнанието на читатели, на библиотекари, изобщо на клиентите на библиотеките за постигане на този имидж? Защото сякаш има една нагласа и в самите тях, че библиотеките са само място за четене. Все пак това са институции с, да кажем, вековна история и за всеки средностатистически гражданин, ако вие го срещнете на улицата и го попитате какво е библиотеката, и той ще ви каже място за четене и за вземане на книги. Така че тук е изключително важно непрекъснато да говорим за това, което е тенденция, да кажем, от 10-15 години в следствие на развитието на обществото, тъй като библиотеките са не само културна, те са образователна, те са социална инфраструктура, могат да бъдат използвани в процеса на учене през целия живот, в процеса на преодоляване на неграмотността, в процеса на придобиване на нови знания и умения по един неформален начин. Нека да днес библиотеките много успешно участват в процеса на учене през целия живот, който по същество е неформален процес. Една от най-ценните ползи, според мен, от този форум беше, че имаше много чуждестранни гости от библиотеки от целия свят, от Финландия, от Африка, които споделиха своя опит. Как виждате вие мястото на България в световен план, на българските библиотеки? Какво още можем да наваксаме и какво вече сме постигнали? Българските библиотеки като цяло следват световните тенденции, но ги следват с по-бавни темпове и това, което е специфично при нас е, че тъй като в останалите страни си има добре развити и изградени библиотечни системи, нашата се отличава с тази особеност, че ние освен 46 регионални общински библиотеки, които са чисти обществени библиотеки, останалите библиотеки са елемент от читалището. А читалището е неправителствена организация, която има относителна самостоятелност и от настоятелството зависи как ще бъде развивана съответната библиотека. Това по някакъв начин затруднява процеса на изграждане на единна библиотечна мрежа, която да предлага определен тип услуги, които да са стандартни услуги за гражданите. И те да знаят, че във всяко едно населено място могат да получат съответната услуга. И тук ние имаме за цел като фондация, която включва институционални партньори като министерства, като Национално сдружение на общините, като Библиотечна асоциация Читалищен съюз, да изработим онези механизми и да ги предложим, нали, да станат регламенти, които наистина да направят библиотеките ефективно работещи. В този ред на мисли бихте ли казали, че основната роля е на държавата или по-скоро инициативата трябва да дойде от самите библиотеки за тази промяна? За мен даже процесът е тристранен. От една страна са държавните институции, местната власт,
библиотеките и тези, заради които всички ние съществуваме и работим, това са потребителите. Така че един такъв диалог, в който да се знае от какво имат нужда гражданите, а те го заявяват, просто резултатите от нашето проучване трябва да бъдат задълбочени, като по поставените и изведени проблеми от проучването сред общините, сред гражданите, сред експертите, сред библиотеките, се поставят на обществена дискусия най-важните въпроси и тенденции и да се изработи една национална политика, в която всички да са съгласни, че ще започнем с определени стъпки, така че нашите библиотеки наистина да бъдат библиотеки с развитие, отговарящи на нуждите на гражданите. Много благодаря за отделеното време. Нека кажем последно и за хората, които ни гледат в момента, че надеждата на националния форум да стане ежегодно събитие, т.е. и следващата година ще може да се видим с вас. Да, и надявам се с още повече участници и партньори. Наистина това е един прекрасен форум, така че не го пропускайте до година.